Спрягат ви като човек, който е ангажиран с... така свързан, да не е ангажиран, но с взрива в челопечене, пряко или косвено? Никога не съм имал нищо общо с челопечене, защото района около там, тази фирма... Фирма Алмаде. Фирма Алмаде. На сестра ви ли е, ваша ли е, на хора свързани с вас ли е? Това е нещо, което може да се провери на секундата в АПИС. Значи, Златомир Иванов, тъй като вече е нарицателно име, може за него се говори само лошо. От това, че аз не обръщам внимание и всеки почва да спекулира с името ни за каквото и да... За всичко, ето последния случай е това. Вашето име изплува и покрай срещата Галеви и Румен Петков, Алексей Петров. Заговори се, че трябва да се оговори изкарване на амфетамини за Турция, вие да вкарате хероин с гарант Румен Петков по сделката. Значи, най-отговорно казвам, че аз никога не съм завиждал с министъра. Аз съм постоянно хвърлен на кучетата. Ако някой има интерес от мен и ме защитава, имам някаква протекция от високо ми, всеки разумен човек ще прецени, че моето име няма да изплува никъде. Познанството ми с Пламен, с Геле, това няма как да го отрека, тъй като сме били заедно в един отряд. Пламен е човека, който ме е създал така или иначе като някакъв командос. Аз към него мога само да изпитвам уважение. Тъй като аз съм наркобос, нормално в кавички, след като се виждам тях, значи трябва да мислиме нещо свързано с наркотици. Нищо друго не мога да измислиме, освен бизнес с наркотици. Има ли борба с организираната престъпност в България? В коя е тази организирана престъпност? Спрягат се едни същи имена, визирам в това число и себе си, като някакъв в тази организирана престъпност. За да се стигне до наистина организирана престъпност, хората, които така или иначе имат някакво влияние върху улицата, трябва да се стиснат ръцете, да се разберат, за да има някакъв ред. Висша организирана престъпност на белия кички съм сигурен, че има. А ролята на държавата къде е? В организираната престъпност и в борбата с нея? Какво значи държавата? Кой е държавата? Ми не знам, ролята на институциите, на службите, на... Добре, на кои служби? Ето да вземем се пресни примери. Заместник шеф на БОП, арестуван за еди какво си. Бивши генерали отговорни напускат полицията и почват да се заливат с компромати. Добре, всъщност, къде е границата между доброто и лошото? Като си полицай, си полицай. Като си бандит, си бандит. Като си бандит, не можеш да договаряш с полицай. Като си полицай, няма да договаряш с бандити. Може да договориш, но договорката е друго нещо, смисъл. Не договорката да предадеш някой или да го прецакаш и да кажеш, полицай да каже на бандита, тебе ще остана на мира, дай ми това. Не, това не е договорка. Договорката е за всички равни правила, но се знаят не да има правила. Като сгрешиш, да си получиш заслуженото. Първо, нека всеки се зададе въпроса какво значи наркобос. Полицията и държавата какво иска? Да няма наркотици на улиците, да ги изчисти. Значи това значи да махне наркоманите от улицата. Как ще ги изчисти наркоманите от улицата? Нека да ми обясни първо как ще махне наркоманите. Защото да предположим, че аз съм наркобос и контролирам нещо. Утре мен ме няма, всичко може да се случи, нали? И аз да бъда задържан. Значи мен ме няма теоретично и от утре какво става? Край. Управихме нещата. Няма наркотици, няма дилъри, няма наркомани. Всичко е мирно и кротко в тая държава и тръгва по мед и масло. Ако предположим, че аз съм наркобос, каква е моята задача? Моята роля би трябвало да е да не се стига до никакви ексцеси на улицата. Да няма претенции от други, които искат да започнат този бизнес. Защото ако, примерно, има някаква структура, която така или иначе продава това нещо, идват така наречените шанажии, които първо за да дойдат шанажиите, те не могат да изникнат от нищото. Моето дълбоко убеждение е, че те шанажии така или иначе работят по някаква форма с някой полицай. Той за да пробие пазара трябва да пусне нещо по-добро. Като пусне това по-добро, потребителя, след като вземе това по-добро, единият вариант е може да достигне някакви осложнения дори до смърт. Това е едно. Вторият вариант е, че така или иначе от тези хора, които работят на улицата в момента, се усеща, че оборотът им пада.
те трябва да вземат някаква мерки срещу тези, които се бъркат в това нещо. И се започва с едни, първо с едни жалби, едните срещу другите. След това се минава нещо по-сериозно. Примерно някой решава, дай му сложим една бомба на това, защото да го спреме или да го оплашиме по някакъв начин. Първо, че бомбата е нещо, което не можеш да го контролираш. Най-често от бомбите страдат комшиите. И третия вариант е вече крайния, който като няма и това оправия, и като някой има протекция от някой полицай и няма как законно да му въздействаш, да се откаже от това нещо, третия вариант вече е ясен кой е крайния. Ако има хора, които в мое лице са наркобосове, тяхната роля би трябвало да бъде такава. Така и така това се дава на улицата. Поне да има някакъв относителен мир на тая улица. Да няма бомби, да няма убийства, да няма грабежи, да няма побоища и да няма напрежение на улицата. Знам, че говоря брутално в момента, но това е самата истина в България и в целия свят. И ние постоянно заобикаляме и почваме си говорим някакви пълни глупости. Кой, какво, защо, за той е наркобоса, той е виновен за това, той е виновен. Ма за какво е виновен наркобоса? Така ли е, че аз в цялото си развитие като съзнателна личност съм бил в, грубо казано, силови структури. Аз съм бил спортист, завършен спортно училище борба. После съм завършил, имам военно образование. После съм бил във Вране. Аз не мога да стана счетоводител. Не мога да стана... Мога да стана преподавател. Да, имам цивилното образование, учител по физическо. Мога да стана учител по физическо. Защо не участвате в някакво такова от тия модерните бизнес сдружения, които подкрепят политически партии? Ами, ако бъда прям, защото не искам да си плюя в лицето. Искали ли се от тебе подкрепа по време на избори, примерно да осъществяваш някаква организация? Това не ли се говори за тази тема? Ред да има... Не, имал съм възможност, но не съм искал. Аз не съм гласувал никога. И няма да гласувам. И най-защо? Не искам да правя богати хора, които не са заслужили. Държавата в състояние ли е да въведе ред на улицата? Тя държавата в състояние всичко да направи. Зависи какво се разбира под ред. Да няма наркотици или да няма наркомани. Или да няма организирана престъпност. От какво се притеснява държавата от тази организирана престъпност? Че някой живее по собствени правила, но тези правила са много строги и ясни. И ако всички ги спазват, и ако по тези правила работи и държавата, няма да има проблеми. Ако тези правила работят и политиците, няма да има проблеми. Там всеки държи на думата си и като отстъпиш от думата си, получава заслуженото. Което е болезнено. Което е болезнено е обикновено, е окончателно. Защо моето име? Не съм вързан с никой. Това е самата истина. Не съм вързан с политически партии, с олигарси, с висши полицаи. Просто не съм вързан, аз съм самостоятелен. Ето, например, във Враца, аз сега като бях, където има един господин Данчо Пръча, и там хората казват, че Данчо Пръча е част от система, свързана с вас. И добре, как е свързано? Бил преди с мити очите, ама сега вече не бил. Да. Ето, аз почнах на вие, на ти, може ти, на ти, ние, вие, те. Давай, на ти. Значи, създавате една легенда, че си наркобос, продаваш хероин и всякакви други наркотици. И нормално е тогава, след като Данчо Пръча, по оперативни данни, и той е някакъв местен наркобос, еми с кой да работи? Ами с Златко Бареда да сте работи. Както сегашният главен секретар, четох едно интервю, докато беше шеф на Бургас, пак пълно безумие. А ако някой каже, че Златко Бареда не е замесен в престъпния бизнес в Бургас, от рода, примерно, ще му се смее, лична, че лъже. Просто отговорен човек и казва, ма какво значи това фърно в медиите, в пространството? Какво общо има Златко Бареда с престъпността в Бургас? Ми не знам. Твърди се, че застъпвате позициите на мити очите. Ама, разбираш ли? Ето, аз няма как да кажа твърди се това или да докажа, че не е вярно, или че до някъде съм замесен с това нещо. Но ето къде е проблема на безотговорните полицаи, които тенденциозно хвърлят нещо и тъй като вече е удобно, това е създадено така, иначе няма нужда да се доразвива нататък, да се влиза в подробности, ама защо, кой, как. Бе, по-добре е Златомир. Той е виновен за всичко, всички са при него. Ако няма така организация, ще стане някакъв страшен хаос.
Пак казвам, това говорим теоретично. А има ли хаос в момента по морето, примерно? Ами, ето, а да, пример. Точно добре ще ме подсети с Митю. Но Митю е човек, с който може да се разбереш. Наистина може да се разбереш. Какво стана? Задържаха групата на Митю, чета проблеми с проститутки, чужди, сутеньори, украинци, руснаци. Още повече, нашите полицаи във връзка с чуждите престъпници, какво искат да направят? Това, което направиха чуждите служби, разбиха италианците, дойдоха руснаци, албанци, чеченци. А идват ли вече? Да се надявам, че не идват. Мисля, че не идват още. Ще дойдат. Златко Барета, като го заключат, той е супер организатор на организираната престъпност, ще дойдат. Или като го убият. Аз през моя живот не съм получил нищо на готово. И всичко, което съм получил, съм се борил. Така не, че аз съм борец. Завършил съм спортна борба. Ако не казах, борба съм завършил. Така че, според мен, при нашето съвременно общество не се спазва основния закон, според мен, на джунглата е най-важният. Не само, че оцелява най-силния, но все пак ти трябва да се докажеш. По някакъв начин със собствени сили и средства. Най-лесно е, какво значи ставаш определен фактор? Как ставаш фактор? Създаваш партия, лъжеш хората, отиваш в парламента, ставаш богат, ставаш вътрешен министър, ставаш министър-председател, ставаш президент. А добре, как си станал? Или главен секретар, който ти размахва пръст, като ти си знаеш как си станал главен секретар. А забравяш къде си тръгнал. И казваш на другите колко са лоши. Ето аз искам да съм главен секретар. Искам да съм главен секретар. Спортист съм. Бил съм в силови структури. Бил съм в полицията. Полицията съм бил. Имам военно образование. А може да направят шеф на генералния щаб. И навсякъде всички силови организации, държавни, толерират това. За да пробият някъде, те трябва да намерят някой предател. Читаеш книги, гледаш филми. Предателът в филмите, в книгите, какъв герой е? Положителен или отрицателен? Чувстваш ли се по някакъв начин обречен от това, че виждаш, че наистина твоето име се преекспонира, което обикновено до сега историята доказва, че едно такова преекспонирано име в един момент умира? Еми, до някъде да. България сигурно всеки е поръчал всеки. И просто е въпрос на време. Човек така се самозалъгва, защото всички, с които се е случило, възхи си казва, с мен няма случай, или пък ще имам шанс. Аз съм черната овца, разбираш ли? И съм изгодният вариант да си измият ръцете с мене пред европейски, пред американци и пред всички. Ето го, лошия. Той вечер там си замина, където си трябва, в затвора. Това е притеснителното. А честно казвам, мен, за да ми измислят, точно буквалният мен трябва да ми измислят нещо. Трябва да ми хвърлят нещо, трябва да намерят някой кошеревец, който да каже нещо. Това е друго, няма как да стане. Просто за това казвам, колкото идват в къщи, няма какво да намерят, ако не си го носят. Имаш ли много пари? Достатъчно имам. Много, не. Не. Да, парите, които съм си ги изкарал, съм си ги изкарал с труд. С риск. Имаш три деца. Трима сина. Какво им казваш, какво работи баща им? Изобщо не говоря на тази тема вкъщи. Големия, според мен, той вече се усеща, защото той е голям, той е на 13 години. Но неговата мечта е, например, да стане барета. Това е моя мечтата. Не знам. Ето ти разбираш, каквото и да стане. Мисля съм го много. Аз няма как да изчисти името си. Изобщо. Посмъртно. И посмъртно, и пожизнено, и както ще да е. Аз съм винаги наркобоса. Семейството ми ще бъде семейство наркобоса. Синовете ми ще бъдат синовете наркобоса. Майка и баща ми ще бъдат родителите на еди кой си. Жена ми ще бъде съпругата. Така че аз с това нещо не че съм се примирил, ама просто какво да направя. Българин е такъв, че сега каквото и да говоря, винаги има един зазеци, които чакате. Бей готове, то ще говори колко е така 5 за 4. Та с две приказки опитвам се да оцелявам по някакъв начин и се опитвам да бъда с топки. Разбираш ли, ако мога разбереш? Да. С цената на всичко се опитвам топки да са ми на мястото.